Creme. Da, venea, O, 30. brat, to snu manjer. Bim, druida. Da, ve, mnogo jasno. Čekaj, čekaj, kako druida, druida mi skoči. Blind. Eći. Фиар сега. Колкото по-бързо го убим, толкова по-добре за нас. Е, как ще влезе сега мечка, бе? Не, бе. Трябва да умре, брат. Ще умре, бе. Виж кое? А? Споко. Какво споко е, какво Без споко? много емоции. Играеш с най-добрия рок модин. Слави аста, я го што скрих и се дърпа. Ай, бах ти много. Гледай, 25-ка, майко. То се от. Буквално ясно са. Къде му задницата е? Съм с газа. Честно ли бе? Где его? 14 кому.